Психомоторни занимания в училище за сваляне на напрежението и превенция на агресията. 10-то основно училище ще работи през тази учебна година по 6 национални програми, 2 от които са нови за община Перник. Първата национална програма е подкрепа за личностно развитие на децата и учениците, модул 2, училище без агресия за сигурна училищна среда. Какво означава това? В следобедните часове, когато учениците остават тук на целодневна организация, в заниманията по интереси и в отдиха, ние ще изградим 2 стаи и там вътре ще има кът за психомоторни занимания. Това ще бъде пространство за снемане на напрежението, което децата са натрупали през учебния ден. Заниманията ще имат за цел учениците да могат да се себеизразяват по-добре, да се намали, както казах, напрежението и да има цялостно психомоторно развитие за децата. Очакваните резултати са да постигнем едни здравословни взаимоотношения деца, родители, училище и, разбира се, намалявайки напрежението в училище, ние продължаваме и нашия училищен проект, който е свързан с закрила за животните. Ще проведем специализирани родителски срещи по тази тема. По тази национална програма ще работят Аделина Иванова, нашия педагогически съветник, един прогимназиален учител, Елена Николова, 2 начални учители, Габриела Стефанова и Русица Цветкова, и част от този екип ще бъдат и ресурсните учители, защото в този кът за психомоторни занимания ние ще обърнем внимание на нашите ученици със специални образователни потребности. Колегите са обмислили концепция как да се случи това през учебната година. Днес ще работят по обзавеждането, по оборудването, по софтуерните продукти. Националната програма е на стойност 10 000 лева. През 2004 година педагогическият съветник е преминал обучение по метод за прилагане на психомоторика. Това е зала с психомоторни модули, които са много щадящи за децата. Там няма опасност да се убиеш, детето да се нарани. И всъщност това е метод, който развива психоемоционално децата, помага на деца, които са с всякакъв вид проблеми, и деца с увреждания, и деца, които имат психологически проблем. И пред очите ми е имало деца, които, да ги наречем, които са замръзнали в себе си, да могат да се отворят, да общуват с другите деца, да развиват себе си и ресурсите си. Сега, този метод се използвал и в детска градина. Лично аз съм била канена с други колеги в Софийска детска градина, но в училище не знам да се практикува или поне на територията на нашата област. Което всъщност води до това, че ние отново ще бъдем иновативни и ще започнем да работим по този метод, като с него се постигат няколко цели. От една страна снемане на агресията, напрежението, защо сме писали, че това е занимание за деца в следобедна подготовка. Децата по цял ден са нечиновете. Това е един изключителен начин те да сменят пространството. От една страна да могат да се отпуснат, от друга страна в рамките на правила, тъй като метода използва правила. Има си начини за това, как да се въведат, как да се спазват, колко регулярно да се провеждат тези занимания. И в рамките на тези правила децата могат да бъдат себе си и да се отпуснат. Също така, както каза госпожа Стефанова, е изключително подходящ най-вече за деца с СОП. Те имат проблеми с тялото си. Това е метод, който използва тялото, за да може да се развие детето, да развие психиката си и да работи върху емоциите си. Също така, според мен, ще видим как ще проработи, е много ценно и за деца от детската градина. Те са още малки, напрегнато е да седят в една поза. Да, те трябва да се научат на дисциплина, но в същото това време начинът това да стане е постепенно и с известни прекъсвания. Така че, ако можем да направим и това, ще бъда много щастлива, защото това е един метод, който предполага развитие на децата по един начин, по който на тях им харесва. Едно дете се развива по-бързо и успешно, когато минаваме през неговите емоции, каза училищният психолог.